Здравейте, с сводката от първи. Аз написах почти всички важни новини днеска в канала, така че просто ще бъда кратък за сводката. Интересното е, че тия дни, вчера и днеска, се наблюдават наистина много ожесточени бомбардировки, като Винницка област в Украйна буквално е смазана от бомбардировки. По последни данни там е имало няколко налета, няколко атаки с рой дронови, като едната атака е била с над 20 дрона плюс крилати ракети от ръка Искандер. Взривени са промишлени обекти, инфраструктурни обекти, складови за оръжие, има удари по струпвания на жива сила. В общи линии удара в Винницка област е бил изключително сериозен. По цяла Украйна също имаше много тежки и сериозни бомбардировки. Това естествено го прогнозирахме, че от тук нататък, аз миналите сводки ви казах, от тук нататък руснаците ще наблегнат на бомбардировките и те ще стават всеки ден все повече, все по-силни и все по-тежки. И горе-долу се вижда, че изглежда те избират някаква такава тактика за водене на бойни действия. Вместо, това е доста прагматично между другото, вместо да вървят в настъпление и да губят жива сила, те подлагат украинците на изключително тежки бомбардировки, които вече не са само нощен, не са само уикенда, петък, събота, неделя, както беше преди, а са всеки ден и постоянно, като дроновете се увеличават и като количество, и като качество. И по този начин те принуждават украинците да са в проактивна позиция, което е много по-изгодно за руснаците, защото един вид те не са длъжни да атакуват, докато украинците са длъжни нещо да направят, защото са притиснати по няколко направления. Първо са притиснати финансово, второ са притиснати от времето. Има още 2-3 седмици, докато тотално се развали времето. И трето са притиснати да покажат някакъв резултат, за да не секне и последната възможна помощ, която им се дава. Така че бомбардировките с нощ са били много тежки. Тая вечер също очаквам да са те. Изобщо ще си бъдат всеки ден все повече и все по-тежки. Като другото интересно за бомбардировките е, че масирано са удрени пак всички пристанища. И Одеса, и Николаев, и Рени, и района на Измаил, което за мен се е индикатор, че те готвят нещо в този район. Но също така това са превентивни удари, за да елиминират заплахата към Крим от екипажни и безекипажни катери. И наистина, откакто започнаха тия тежки бомбардировки от една седмица насам по Черноморското крайбрежие, секнаха атаките с катери към Крим. Има атаки с безпилотници. Украинците са атакували пограничните руски райони с безпилотници и Курска и Белгородска област. Атакували се е Крим с ракети Гръм-2, които са свалени. Има и други ракети, които са изстреляни, но това са, как да кажа, това не са кой знае какви атаки. Те са повече рутина, така че не можем да говорим за масово организирани атаки. От фронта си се случва това, което си прогнозирахме, че ще се случи. И импулса на Артемовск Бахмут угасна и руснаците вече много сериозно бомбардират и изтласкват украинската войска. Специално в Артемовск има разгромени сериозно количество украинци, има страшно много, които са предали в плен. В общи линии все по-масово започва да се наблюдава предаването в плен. И особено откакто пуснаха тая честота 149-200 Волга, където всички украинци да могат радиочестота да могат да извикат и да се предадат в плен, случаите на войската, която се предава в плен, се увеличи и тя ще се увеличава. Това е закономерно, защото войската следи всичко какво се случва. Както те четат медии и слушат, както ние го правим по този начин и те са абсолютно наясно какво се случва. И никой не иска безмислено да умира. Там си загасва импулса и вече се вижда ясно, че руснаците ще появят инициативата. От тук нататък вече ще е тяхно решение, както ви казах, до 3-4 дни. Дали просто ще застопорят фланговете на Бахмут, ще ги укрепят и няма да правят нищо, или лека по лека ще продължат настъпление напред, но заедно с тези тежки бомбардировки. На Запорожието пак е било огромна касапница. Също цялата мрежа гъмжи от видеа, от всичко. Нищо не са успели. Украинци са понесли достатъчно тежки загуби в четиръгълника, който си е долу работено оръжайно, Михайловка и така нататък. Там също целият импулс угасна. Единственото, което все още си остави, то е слабо място на руснаците от край време, това са островчета в речния участък,
покрай Херсон. Тези островчета са традиционно слаби, украинците са прехвърляли там ДРГ-та и бойни групи и все пак започнаха да се нанасят удари по тези острови, по по-големите острови, по Казачия остров, и в общи линии виждам, че руснаците държат тези острови под мониторинг, но като гледам как се развива борбата за тези островчета, вече горе-долу мога да се наблежа една тенденция, че руснаците първо изчакват да се наситят островите с войска и тогава правят някакъв по-сериозен удар. Но, въпреки всичко, те не контролират островите и не могат да попречат на украинците да прехвърлят войска по тези острови, което говори за слабостта на командването и за това, че този участък не е наситен особено много с руска войска. А той поради тежката логистика на участъка не е нужно да е наситен. Другото много интересно нещо от фронта е, че под Купянск започна да се прехвърля руска войска и започна да върви нещо като настъпление. Но този път наистина е настъпление, не е просто разширение на Плацдарма. Като по информация от руски военни източници, там се планира да има 750 квадратни километра настъпление по първоначален план. Като идеята е оттам да се тръгне в посока Славянск-Краматорск, след което да се отсекат пътища за снабдяване на цялата украинска групировка от левия бряг на реката. Тоест, те като ударят направлението Купянск и като вземат всички пътища, те логистично ще отсекат украинската войска, която ще изпадне в много тежка ситуация. Като потвърждение на това, което ви казвам, е именно взривяването на мостовите над река Оскол. Вече абсолютно всички мостови са взривени и включително и днеска се отработваха мостчета на второстепенни реки. Което означава, че тези дни наистина ще видим под Купянск настъпление, то сериозно настъпление, не просто превземане на опорници. Но там ще си има руско настъпление. Украинците още не са отказали, въпреки че украинското командване така води вътрешен спор, не са се отказали от това да пробват един последен удар към последен напън да направят за контрнастъплението по тия три направления, които изборих. Първо през островите ще ударят, второ ще ударят посока Токмак и трето задължително ще ударят в руска територия, като отвличаща маневра. Това до нищо няма да доведе, но по всичко изглежда, че не са се отказали. Въпреки че и Залужни е против това нещо, защото ще бъде касапница. За мен това е безмислено, защото те ако изчакат още малко 1-2 седмици, просто руснаците си почнат контрнастъпление. Те в момента просто трябва да се изтеглят. Върви жестоко брожение, между другото, в украинското общество. Всички виждат, че и войната е изгубена, и контрнастъплението, и в общи линии вече имаме едно сериозно разцепване в обществото, включително и обществото, и военните са против Зеленски и неговата клика, защото вече на всички им е ясно, че Зеленски и тия около него, плюс тия деца са замесени в корупционни схеми, ще водят война заради самата война. Тук вече няма идеология. Те просто няма какво да правят и на тях ще им бъде търсена отговорност, ако няма война. Затова те ще водят война до последния украинец и без значение какво и как. Тях вече нищо не ги интересува. Те са толкова навътре и са толкова отцапани, че просто няма да спрат тази война. И това все по-ясно се вижда. Затова си мисля, че скоро можем да станем свидетели на разцепление и сред украинските военни и вътре в украинското общество. И естествено най-важната новина от международните новини е, че Конгреса на щатите отряза помощта за Украйна. Те гласуваха помощ, за да не изпадне американското правителство в шътдаун и махнаха изцяло помощта за Украйна. Това е била сделката, за да могат републиканци и демократи да гласуват. Байден веднага стана и каза, че те в никакъв случай няма да допуснат това да се случи, но искам само да кажа, че ако не иска да го допусне, това означава да прави счетоводни измами. Защото официално няма как да стане. Президентската му квота е изчерпана и помощта е отрязана, така че единственият вариант е Байден почне да лъжи счетоводно. Друг вариант няма. Но това е много сериозно послание към Европа, че се отрязва украинската помощ. И в общи линии вече на всички им е ясно, че от тук нататък топката е в ръцете на руснаците и ще става каквото и както те преценят. Това е от днеска към сега най-важната новина.